И здравейте хора, аз съм Gameplay TV, с мене трето БГ и днеска снимам трети епизод, трети, на Майнкрафт оцеляване. За ден ще правя по 3 епизода, ако имам време, разбира се. Днеска мога да кача само двата. Добре. Да. Хора, точно когато... То го бега с него. Човек, ти нещо къде си паднала, идвам ти хелпна. Майко мила. 2 скелета да точат. Съм на едно. Давай. Ей, скелет. Умираш. Кой как ме оцели? Кой как ме оцели? Те са 2. Така ли? 2 ще ми играят. О, то са енчант. О, мага, хора, видяхте ли, ударил го скелет в главата и стрелата ми се спре в главата му. О, мага. Аз ги бия, те са 3. 4. При мен са 4. И при мен. Ти се качат, бе, тия са били умни. О, няма да и дава се качат. Нема, чули? Нема, бе. Аз изхъбих всички стрели. А ти откъде са се качили, бе? Ще ми бият. Тапаците. Да, се напълнихли с букулци. Неща ги взимате, бе. Не знам, какви май го бе казал. Нека ти влиза в гръб. Това го стрели. Аз ще направя една кофа и отивам да търся лава да си направи кофа. Ей, бе, Амсо, ако така говориш силно, както в момента, на клипа се чуваш по-силно от мен даже. Затова, че така говори силно, ако искаш. Добре, какво ми става? Аз ще сложа на главата. И окей, слагай. Но значи трябва да лега на всички сървъри. Тебе са малко. Изобщо. Още ни разбия вратата. Кой? Да. Да не ти е отворяли. Идва още един. Не мога отваряй. Няма да изчупи. Не може да изчупи. Нека се тъпа до мен. Не мога премей. Ако на... Аз цепа ги пръщава на вратата. Ударай го и той умре. Той сам ме погледна и почина. Ой, аз някакъв път го нарича с истинското име. Даже си истинското име да ясно. Мартин, то скина ми. Аз казвам дали. Моя скин май се личи, че ми е истинското име Мартин. Хора, и кажете в описанието, всеки път описанието, дали ви кефи моя скин. Вижте го. А моя? Вижте отзад. Крипърче. Направи снимка. Че сам да не спра клипа, пауза. Ела, и гледа там нагоре. Това снимах. Чакай, аз снимам. Ти, то с кое...
Хора, ще спра клипа на пауза и пак ще го пусна. Ело да снимаме. Разбирам се, че ще го спра клипа на пауза, но с F2 ми се спира. И аз съм и виж F2 е снимката. Чек натисни F5 да виж къде си. А така. И сега гледай нагоре. Аре, че мина клипа, докато се нагласа живее. Нагоре гледай. 3, 2, 1. И хора, пак съм тук. Толкова 20 минути и аз вече съм на 50 години. Добре, това са моите. Омага, като бък, слагам си яй. Виж тия неща у мен, бе. Виж тия други айтеми у мен. Омага, ега си бъга. Хора, видяхте ли? Ега си бъга. Ай, пак в мията. Добре, тогава съм изхвърлил буквици, които не искам да ги взимам. Хора, знаете, че след този епизод ще има още един май. Четвърти, да. Това ще е третия клип. Но ще ги качвам всички клипове през час, защото те ми се качват по един час. 10 минутин клип. Ние ще снимаме някакъв 40-50 клипа. Да, клипа по това. Епизода. До 40 или 50 епизода оцеляване ще правим. И по-ле може да го продължим, ако вие искате още. И да искате, пак ще правим на него. Но докато стигна до 40-50 епизода, до тогава ще ми е дошъл нови компютър и ще съм направил поредица, на която вие сте избрали още няколко епизода. Например на интернет, Тров, ако искате, Assassin's Creed 4 Black Flag. На всички могат почти с този компютър. Игри. Например GTA 5 мога да направя поредица, но може да напишете долу в коментарите какво всеки път забравям мисълта е. Добре, това да, седих се. Нека напишете долу в коментарите на какво искате да направя поредица. Но на GTA 5 май няма да мога. Да, и това се седих, да. Аз като... Добре. На GTA 5 май няма мога да правя поредица, защото май се купува, за да игра онлайн. Май им се играе онлайн. Аз ще дам къде може да се кракна. И мога на новия компютър се сваля и да играя синглплеер и онлайн. Ако искаш онлайн? Да играем? Да. А това компютъра ще ти тръгне ли? Но ясно, може да имаш. Ще забива ли? Не. Окей. Значи е добре. Значи хора, да, ще правим поредица на GTA 5, още от сега казвам. Ще направим поредица на GTA 5. Но не обещаваме. Да, точно не обещаваме. Защото ако то кракна в сайт и изтегля, тръгне ми никакви лагове, като снимам с бандикама. И изведнъж не мога да играм онлайн. Мога само синглплеер, но пак ще правя поредица и да е синглплеер. Да, така го казвам. И хора, това беше втори епизод на Minecraft оцеля... Това беше трети, бе. И хора, това беше четвърти епизод на Minecraft оцеляване. До да се бъркам. Това бях аз за Gameplay TV. С мен
Кутрето БГ и чао!